Здравейте, аз съм Николай Станен 20, днес ще ви покажа как сложите текстур пак в Minecraft. Влезете си в интернет, пирате този линк, ще го има в описанието. И така текстур пак. И надолу има всякакви текстур пакове. Аз ще си избера кой е този. Така. Цъкате download texture pack. Save them. Примерно аз ще направя тук папка Minecraft, къде ми е. Ето я. Не слагам texture паковете. Save. Окей. Така. Това може да го затворите, обаче аз само го затворя. Включвате Minecraft. Към ето тук текстури и аз имам всякакви. Така, цъкате от отваряне на папка с текстури. Така и слагате, включвате в папката и слагате ето текстура, слагате тук и тези папки ги затваряте и вече имате текстура. Ето го, би трябвало това да е, да. И не знам дали стане, но може би. Да, стане. И ето виждате как е по-различно всичко в Minecraft. Виждате какви са факлите. Това е лавата, какви са дърветата. Това е пръстата, какви са. А в следващите ми клипове ще покажа как сложите ето този мод. И това беше от мен, да съм ви харесал. Чао, чао.